Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В това видео ще ви покажа топ 10 инструмента, които можете да си принтирате. Надявам се видеото да ви бъде интересно, ако е така не забравяйте да го харесате, може също да напишете и коментар, както и да се абонирате за канала. Това ще помогне много на канала да се развива с още по-интересни проекти. Приятно гледане!